Добре, какво ли има насам? Набързо само да разгледаме едната от апартаментите, защото може по-рано да го извадя това, ама... Това е най-яката. Бруталната тераса. Има някакви хора. Но те са жена, дете и мъже. Са някакви гангстери. Трябваше по-рано да снимам, имаш толкова яки неща, брат, че сега... Ама искаме една там първо. О, той има и още надолу, после мога да видим ако... Не, ние сте... О, е там. Там е много крипи, вече. Да. Само искам да снимам първо. Това не знам къде трябва да снимам. Само че тук е много светло на 400. Че е на 200 и така. И каквото е тясничко. Тясно и високо. Добре. Сега да сме. Че аз съм като... Верно съм като някакъв... Турист, тук с GoPro DJI, с камера, нямам повече два телефони, ама ако ми свърши батерията на тия неща. Ще продължат до край. Оставаме тук, докато не разгледаме всяко кътче. Абсолютно. Ама аз трябва на тренировки по някакъв време. Не може, тук оставаш. Ама чакай, тук ще ни трябва фанера, ще го пусна, че мене ми станаха много нещата, аз ще влеза. Тогава няма нещо особено. Да, има някакви канапенца, ако искаш да се снимаме и в тях. Вкусно. Тук нагоре може, има нещо. Ялка, да минаваме за нас. Това е сигурно другия край. Я да видим. Ето го видяхме по... Ма тук има някакви... Тук има мазе. Надолу е мазе. Ама и тук има това някакво като... What? Да, не знам, тук май не сме били. Ма тук не знам дали да минаваме. Аз не бих май. Че какво да има? Не знам, май искам да видя. Ама... Не, вари няма. Чак толкова... Няма да видим, страх не. Какво? Ме е страх да видя. Не много, ама. Чакай, не си натам. В мазето? Мазето бива? Не. Не, тук вече ме шубе яко. Май не искам. Ама натам има нещо. Ама и там. Дявол. Да, там е нещо много крипи. Шубе ли? Нещо там не искам. Тя затова е гледа така вратата. Те нарочно са го нарисували. Добре, какво да е? Ама ние... Там не бяхме, бе. Не знам. Чай сега, ние идваме там. До другия край, май пак ни беше малко тъмно и не ходи. Не знам. Ако искаш да се върнем, не знам, защото след това ще ми я, че не съм го видял. Аре да видим. Но мазето и тази вратата ще ги пропусна аз. Ако искаш, може да се доближиме само да видим.
Ама до там. Изглеждаше много прекалено ми изглеждаше. При тук някакво течение стана. Долу да се разгои. Ама нагоре трябва да внимаваме, че има яко стъкла. И ето това те предлагам да го прескочим по някакъв начин, защото ако е с пружини металния вътре може да се наподема. Да, ако... Е така, знаеш как? Ето какво. Ще може? Да. Само, ако даже може да се хванеш, аз се хвана за това. То това нямаше къде да не го. Обаче стъклото се начупи. Не бе, ето там дойдохме и просто насам не идвахме, защото... Да. Не бе, или от тук минахме, бе, човек. От тук минахме, бе. Ето ги стълбите, по които се качихме, май. Минахме, да. Бе, ние сме много спрени. Демек, ето я лампата. Да. Да, на къде да ходим сега? Надолу бяха тръгнали. Айде надолу. Нали? Да. Откъде? Ето. Там ли беше? Това само... Не знам, тая вратата с дявола беше доста... Но, все пак сме живи. Няма време. Екстра са, и то предполагам, че е рано. Колко е часа? Половина. Екстра, не. Аз трябва съм в нас 6:30. Да. Това беше натам. Къде сме сега? Натам? Не там. Чакай само тук да снимам. Аз това винаги да снимам, защото изглежда много яко. Аз обичам такива някакви странни... Даже хора има. Да, много бързо мина. Искаш първо насам? Тук е някакво табло. Тук според мен може би е кухня или нещо от сорта. Не, тук са туалетни, като на другите. Това е интересно. Виждали сме туалетни, само че ние не пикаме в тях. Да хапнем по нещо и да... Да? Виж тук, може би... Защо няма нито една митка, бати? Това може да... Къде? Там, да. Да, бе, те доста неща са взени, като гледам. Да кажем всичко. Леци, бе. Тук ли точно, бе, бати? Виж какво пише? Тук точно. Не знам кое момиче би се съгласило, честно. Всякъде има. Чак, така ли, бе? Ако се съгласява, значи най-вероятно не искаш да я имаш. Всякъде има. Честно. Чакай да снимам хората. Здравейте. Настам първа и тогава да... Как мириш на сгорело. И на други неща мирише. Това е лайненце малко май. Ти предлагам да минем.
Ето тръгна пак. Това като във всички където... Ама да, виж, долу е зелено, обаче има и плочки. И плочки по стената, смисъл, каква е тази сграда? Странна. Стая аз по сграда. Ей, още Орео, дали има? Стига, не искам. Да готвя. Според мен нещо като в кухничка, в смисъл, примерно... Това е яко. маси, нещо не знам. Защото ме ръце. Така пише. Сейф сме. Еми, да стоим тук. Ето виж, защото някой е... Amazing. Ями. Това е... Може би някой след като ти взял Ореото горе е имал нужда да... Как видиш много. На какво е? Не изгоряло? Малко само. Много. Не малко. Тук имало нещо. Мивка. Да. Нали печка нещо за готвене. Тук пак. София 2021. Чакай, 2021 не бяхме ли още в... Ковида. Да. Те хората си идвали по... Ей, пак надписчета. If someone makes you make them come twice. Ако искаш това го прочети, аз... Ако искаш го прочети. Не, на глас. Тези вече не са толкова... Чакай, аз ти май с телефона бих снимал. How much for a sleeve? Някой нещо си е правил. Само че... Тия... Не знам. What? Приличат ми от пица, такова. Да, но виж някакви булзайчета са някакви. Десетката, някой стреля. И виж, даже има като с чуми. Да, ето ги с чумите, даже са вътре още някой от тях. Я виж тук. Къде ли ще отида? Убивам децата. Затова пищат. I'm the freak with the homemade choker. Choker не ли пише по друг начин? Така чок се пише за душа. Чокър по същия начин се така е? Да, то пак... Да, добре, окей. Мислих да няма си, ама сетих, че това е друго. Натам бяхме ли? Не. Тихо е. Тихо, че ме плашиш. Или не, чакай. Не сме били тук. Не сме. Това не си го спомням. Аз се обърках. И аз вече. То не е малка сградата. Вили? Намерих най-чистата стая тук. Перфектна е, ла. Супер е. Да, наистина. В смисъл, изглежда доста по-добре от другите стаи. Аз не съм малко се бърка вече преди. Нищо ще намерим, виж. 3-1-2 и е като много. Виж, даже по стените не драска много. Топа? Да, бе. Нищо не е горяло. Да, ако стана бездомен, си я взимам за мен. Само много да така се сложи. Ама 100% може да намеря, вижте, тия стоят дори. Значи не е горяло. Баре бе, си сложа такива за пръскане. Само не знам къде ще се къпа, аз обичам да се къпа, не знам как ще стане. Преди имаше супер много документи, но другото са няма нищо. Аз като миналия път, като идвах, гледаше горе-долу по същия начин.
Само, че там може да има малко повече графити. Или някакви такива неща. Тук съм ще те излям. И тук е горяло обаче. Бате, какво е това да те изруча? Как се дере? Това ако ми е син, ще му дам една ти шамара. Първо ще му спукам далака с шамара. Бате, ще му спукам далака с шамара. Това ти тъпото дете. Виж тази сграда, защо всеки път викам на старите сгради, бе? Е много по-мръсна, ще трябва много повече да чистиш. А оная си е перфектна. И тук някой е горял, виж някакви супер стари вестници. Да, това ти казвам, че имаше много стари неща и всичките си ги изгорили. О, това дето го снимам, ще го кача в YouTube. Имам един канал, дето качам YouTube Dump се казва. Не се казва така, но така, това му е описанието YouTube Dump. И ще го кача там. Ама аз снимах някакво, да ще ги направя, ще ги кача. Това е този канал, дето ти пак идея бях качил нещата на Bring Me Horizon и на Корн там. Защото те ми ги копирайтват и като си ги кача в другия канал ми го страйкват и не искам. А там не ми трябва. То затова е дъмп. Той е малко като Инстаграм. Кое е? Кой от двата? Ето онзи отляво. Я. Да, трудно е. Ама имам супер много нови и просто в момента не мога без да си върна. Виж тук много документи. Още не съм си върнал всичките заеми, иначе ще да съм се почнал вече. Още малко. Оправих теца поне. Супер. То не беше толкова. Те ми върнаха много пари, върнаха ми 450 лева. Аз съм сигурен единственият човек в София, който са му върнали 450 лева от ТЕЦ София. Супер много пари, човек. Аз дадох още доста да ама. Нашата последна изравнителна беше 350. Тоест това е минус. Или? Ние трябва да плащаме. Вие трябва да плащате. Изравнителна сметка за топлата вода. Той на мене ми се води изравнителна, само че на мен ми я режат. Не знам какво правя, ама... Може би ще остана и някаква част от зимата там, където живея, там сега. Я. Кое е това на немски обаче? Или CD, нещо от сорта. Дистанционно. Това е такова. Имаше на български. Не знам какво е. Това е на какво? Това е на полски, така като гледам. Това е на руски или на украински. Нещо. Едно от двете. Настройка TV ваш установка, това е на руски. Това е на... Нямаше на български, за какво не да има на български? Не сме на тя неща. На там. Не благодаря. Да. Абе, не сме видели още човек е така да спи вътре някъде. И стига де, кой ще спи тук? Аз, не ти казах, там моите става. Това е било някаква, като баня най-вероятно е било. Ама па с тия огромни прозорци да е било баня, малко няма лойка, като те замисли. И те гледат как се къпеше така. Или може да е било някаква групова баня. Так, съмнявам се. То мога да излизат... Там е имало... Да, имало... Чешма или нещо. Не, това е нещо друго. Кухня. Нещо такова. Той сигурно имал кухня за всичко, такава студена кухня, топла кухня. Шкаф, гардероб, нещо от сорта има лето. Да, това цялото ли? Май. Бати газара, само че изгорява. Добре, ако я е била всъщност стаята на този Живков. Главната стая в имението, това е... Мисля, че беше плана там. Ама има ли как да разберем, смисъл знаеш?
Би трябвало да е най-голямата стая. Изглеждаше много фенси. Само това да помня. Няма спящи хора. Аз затова бавничко да не се буда него. Тая не е лоша, виж колко добре изглежда. Това някаква група ли е? Не знам как чете. Outing Gun. Това. Outing Gun. Не знам дали е гън с тия двете отгоре. Ще като Юн, нещо такова. Това не е ли на немски по принцип? С тия отгоре точно. Playing in the background, I think. Не знам, аз ще проверим ли такава група. There is no strong person with any easy past. I do not need Google Maps to find your heart. Това е много яко. Не знам, ако знаеш на къде е фенси спалнята на Тодор Живков, аз искам да я видя. Нищо да потърсим какво. Не знам, ама тук, чай сега в тая. От тук просто не може да вляза, защо не вляза? Тук бяхме. Тук бяхме ли? Да, с тия надписи, да. Тия ми изглеждат някакви супер едни и същи, вече не знам коя съм бил и в коя не. Там бяхме ли, май не? Оттам мисля, че дойдохме. Значи там е басейна. Добре, на къде може би ще стаята? Там, ама виж, че беше на горните етажи. Нагоре, ние минахме. Може би някои от тия, в които не влезнахме. Не си спомням. Не знам, Имам някакъв спомен, че беше го басейна, да. Ние централните стъби, които видяхме. Някъде тук не сме били. Но... Мога да проверим как. Не съм не Дали не мога да видим в Google някакво като такова на... Сауна, човек. Сауна? И мирише на дърво, не мирише на изгоряло. Якото... Малко му хлясало дърво, ама. Тук е това, виж. Тук е седяло това котела. Много яко изглежда. Да, било е супер. Той си малцичко. Много е по-хортен цял кръг. Да, виж, те са затъмнени, виж отпред е тъмно да не мога да виждаш. Гледай как... Така трябва да се чупа стъклото. Така се чупат и на колите стъклото. Виж, това е тъмно стъкло. Да не гледаш на Живков това. Той е бил един 50 висок, май един 60, не е бил много висок. И това е тук е студеното. Душче, вана. Да, това е студения душ, вероятно това е само то, нали така се прави. И кинес. И Тодор Живков е ходил до туалетна. Бани плюс кинес. И Тодор Живков трябва да е ходил до туалетна. Не. Мамани, сигурно тия в Русия не са ходили до туалетна, те са много големи. Там няма да... Чак пък. Какъв експлорър, не съм да минавам през някакви такива. И басенчето си е... Виж колко е голямо, бе. Олимпийски размери. Не знам дали е олимпийски размери, ама... Това е дълбоката част. Така както гледаме, около 2 метра, 1,80 може би, 1,90. Аз знам, че Тодор Живков наистина, аз се базиках до сама, но знам, че наистина не е бил много висок. 1,65 примерно. Ще проверя после. Да. Ама тя е била някъде отгоре, бе. Те трябва да се свалили до тук, бати хората.
Язи ми снимай с това, за да снимам с това, може ли? Да поснимаш малко с това, за да направя една-две снимки на басейна от там. Снимай каквото реши. Ай. Имали сме някакви въженца. Обаче прекрасна гледка. Много яко. Има ли въжета от другата страна? Има тук 3 въжета. Не знам кои са били тия въжета. Има надпис за го духат бедните. Ух. Май долу сме Няма ли? Там май имаше стълби. Да. И върта някой фърли от беда. Имаш 10%. 10%. Не пише. Нямам идея. Скачи. Абе, дълбочко си. 1,80. Не, тук е 50, нека 60. Добре, там е 80 или 2 метра. Там има вода, да. Там е около 2 метра. Мои стълбите изглеждат малко крипи, по които слезва. Те нали бяха правили един DJ сет тук? Кой бе? Аз съм виждал на Леки, на Влад съм виждал. На кое? На Бурзо съм виждал вчера една приятелка. Не, и от тук съм виждал. И от тук съм виждала, ама трябва го намеря. Да, от тук. От басейна? Да. Или беше някъде горе са се качили, не помня. Бе, 2 метра си е, според мен. 90 по-скоро, не ми се струва 2 метра. Аз не знам дали главата ми ще се види, ако застане там. Ма много малко иначе бих. Откъде си изключва да го изключи сега? Така да си го изхарчим, да си знам, че свърши.
Да има с какво да се играе. Аз не обичам да си разцъквам в Premiere Pro някакви неща. Да, аз почнах пак да играя игри, си ги записвам всичките и си ги правя си видеа после. Нагоре сме още според мен за неговата стая. Да пробваме от тук, не? Да, защото ти казах ми спомени от централните стълби, че беше някакъв. Тия стаи изглеждат прекалено малки да съм. Иначе тук е времето. 40... Просто се беше отгоре на 10% и... Да, може би заради това. Сега ще видим колко време дали ще мога да ги направи тия 43%. Тук е някакво като общо. Тук са били партията. От тук май не се качихме. Тук беше това. Лампата. Ама те я взеха. Това мисля, че не. Да, това изглежда доста сериозно. И дай тук с камината. И тук насам има. И тук има да излезеш на терасата. На голямото, виж. Виж. Тук му е била терасата, все едно цялото това му е терасата. Въпреки че има и нагоре и виж, тук има и камина. Това е най-вероятно, да. Изглежда като да е това. И от тук може да се качиш по това нагоре. Аз не бих. Не, тя е разпадната, аз не бих. Но това трябва да е според мен. Доста е голямо. Я насам да видим. Ама това не е. Имаше още една стая с така голяма тераса. Имаше, да. Ама беше по-малко тази, че не? И нямаше какво. Това е спалнята било, защото виж тук има гардероб. Да. Граден гардероб. Той ги рисува тия рисунки. От него са. Това може, от децата. Пише банко секс. Гей, 100% това е било него. Яко пенси. Това е някакво тук, да. Може би от тук ваната е в басейна. Може. Ами той и тук има, нали? Нещо. Туалетна само. Да. Не знам. Може би е... Пак не ми изглежда някаква... Супер голяма. Ама чакай. То... Ние идваме, откъде идваме реално сега? Не, имам предвид. И насам има някакви неща. Откъде влезнахме? От долу централната. Не, защото може би и натам да е още от същата стая, затова. И какво се вижда от тук? Не знам. Не знам, според мене единият вариант е да е това. Тази вана е от тук горе. Той имаше още много... Имаше още много... Ето и диванче има. Всичко има. Но ваната мисля, че от тук. Maybe. Обаче пак не е някакси в центъра на това, не знам, защото ми струва, че не е... Това не знам, аз ако съм шит към ми е в центъра и да им гледката да ми е към гората. Не знам. Така си мисля. Така си мисля. Имаме ли още какво да разглеждаме? На тук бяхме, не? Ма тук е малко... Скетч. Малко, да, по-време хора. Може да му бил гардероба. Ама има и натам, а ние откъде минахме? Как влезнахме тук? Не е от тук.
Не. От тук ли сме влезнали? Да, защото няма. Няма иначе. Да, от тук да видим. Това... Има стаечки в тато. Да, значи... Ама, може това цялото да е било една стая. Я насам. Тук бяхме, не? Само по стълбите се качихме. Ето я тая пак голяма тераса. И това цялото е било едно. Ма не е пак много голямо. Ето и тук. Може би тези трите стаи са били за семейството, например, защото виж, че са горе-долу идентични. Поне тия двете са идентични със сигурност. Едно към едно са, онази там е малко по-различна и малко по-голяма. Ето виж централна гледка, диванчето гледа към планината. Да, екстра. Невероятно е. Какво да ходим, къде още не сме били? Долу в това. Най-долу. Най-долу, айде там, да. Тук на покриване бяхме. Кой покрив? Там. Аре, верно, да. От тук може да минем, не. Те отсам. Чакай, че някакво такова, брат. Какво сме? Не знам. За услуги. Виж каса таква е. Ето тук си много, да. Да. А там горе не сме били, нали? Само няма как. Само през тази. Ако не искаш да Ми аз малко, ако нещо мога да пробвам. Аз ще се чакам. Ние това е май. Тук насам. Има дупки. Едно време имаше една изгоряла кола. Само железата бяха останали. Добре изгоряла. Ама да, изглежда като това да е за семейството му. Тия всичките трите. И то виж, тук няма повече. Това е първата, втората и третата. И няма други неща на този етаж все едно. От долния етаж по средата се влезе и от никъде друга. Май. Да. Чай да. Два. И те са за нагоре точно за тия стаи. Сещаш ли се? Ония тъмните стаечки, в които не влезна. Да, точно за тия стаи. Но тук дойдохме, само че тук май имаше стълби за надолу или не. Натам има ли нещо? А те се опитали да го затворят все пак? Да. В някакъв момент. А те даже с кола си дошли. Какво пише? Не мога. Аз не мога. Банкия. Резиденция Банкия сигурно. Има това, от какво да идва? Виж, има и надолу някакви неща, бе. Ба си. Къде отведем? На там да ходиме. Леле, колко огромно. Това тук да живееш. Това е последния етаж, на който не слезна. Да. Не, това 100% там е била. Защото не видях да има други такива огромни стаи. Имаше много стаи. То е за цялото му семейство и за хората, които му помагат, да не казвам прислужници, ама те невероятно са си били баш такива. И това, не знам как се нарича. Да, яко. Много е красиво. Ясно не как се нарича. Те всички такива стари сгради при нас имаше. Ходило ли си едно време, при нас имаше Лебедово езеро, дето му казват. С точно западния парк има едно училище до него и там е било един от най-големите ресторанти в София. И имало е езерце малко, сега ще го покажа като е било
Защото и то беше изоставено. Колело, обаче езерото. Езеро силно казано. Ще го покажа сега. В едно време имаше виенско колело точно на централния вход, както е сега. А това е друга сграда, май не е към тая. Аз не съм бил. Здравейте. От тук ли ще влезем? Аре. Няма стаби. Има и пиленца. Има и пиленца. Добре, но то защо му още една сграда, до тая огромна сграда, бе? Да, и там имаше място, според мен, за обслужващия персонал. Пах ти грандомана. Има и на морето. А той има на цяло, аз съм гледал, че има по цяло България такива резиденции. В повечето големи градове в България той има такава резиденция. Мене ми се иска да... И ти ли имаш такава резиденция, нали? И ти ли имаш такава резиденция? Ти си иска? Да, всъщност ако може, да, бих. Внимай тук, че има яко пирони на фонарите. Бих се възползвала, но бих отишла на резиденцията на морето, която. А тя пак ли е изоставена? Да. Защото те не май всички са изоставени. Май да. Някой мисля, че ги ползват за някакви други неща, са ги... Тук бяхме, бе. Бяхме ли? Да. Добре, бе, как? Супер бъркаме. Това не е ли друга сграда? Не същата е. Добре. Бати странно. Обаче виж пак как се наклонила. Кое? Тук не ги... Наклонена. Малко. Да, Да, бяхме тук. Ама може би отгоре сме го минали, не от тук. И не сме слезнали насам, затова не го знаем. Да, защото слезнахме по... Да, от друго място. Насам има някакви неща, между другото има много тъмно. Ако искаш. Искам. Иначе трябва да светне, чакай. Крипи аларма. Много неподходящ момент. Тук не ми се влизаме. Това е най-най-добре. Ще влезе. Ще влезеш? Да. Айде. Много мирише на война. А тук някой си е викал пица. Доминус. Не, Доминус някаква друга има. Някой си е викал пица тук. Топ. Какво да ти трябва? В смисъл, врата имаш, прозорци имаш. Пица и хероин. И хероин. Със сигурност. В смисъл. Шкафчета, туалетна. Дупката на туалетната много яко изглежда. Дупката? Не, махни. Виж. Да. Как свети. Уникално. Това е същата стая. Да. Но тук бях спуснати пардецата. Мога някой да си... Романтично бе. Моя спинка, човек. Тук е светличко, ще влезе в светличкото. Ето тук Доминус вече. И много Монстър и Ред Були. Тук е малко тежко парти. И виж каква... Добре, това... Най-отдолу етаж. Вау! И това всичко е същата сграда, явно. Да. Паси майката. Здрасти или чао. Май да не се обутеме някъде. Ще ходим до болница. Много ме кефи, че на всяко такова има ван. Да бе, супер газари са били едно време. Аре да влезем и там, че е супер тъмно. Тук яко ми ще ни изгоря. Яко. Внимай. И на лайна. И тук си е крипи. Тук да. Крипи. Няма там. Нема, те същата. И пак пица, бе, човек. Стига, бе, кой си вика тук пици, бе?
Там казал да ги взимат. Да, не бе, имам предвид. Хубаво да и дори те да ходят да си ги взимат, ама после защо идват да ги дадат тук, не мога да разбера. Но докладничка от строежната склад. Имаше, да, имаше и чаршаф и тук има призраци. На първият купа е чисто, няма графити, няма нищо. Да, като тази моята стая, като моята стая. Като моята стая е. Не. Яна, там има още някакви. Абе, тук и стаят едно към едно. Това си е баш за... А, не, та не е. А тук какво има? Яна, сам тая е по-различна. И гледа към нещо. Чакайте, че тук мога да има... Внимавай, тук няма такова... пироне. И това гледа откъде идва. И виж. И това не е дървено, човек. Да. Те и горе не бяха. Бати газара. Това едно време никой не е имал такива. Имало е само по НДК и по някакви такива сгради. Защото пак нямам батерия, типа майка. Бързо пада батерията. Да, на къде ще ходим? Напред. Тръгваме. Напред. Напред. Там къде ти стълбите. Да, и аз ги видях. Надолу. Надолу май не искам. Не, надолу виж къде. Слезде Матея насра. Добре. Виж тук какви са стъклата. Не бих следвала. Май насам не ми се ходи повече. И това е някакво супер. Ма вижте Вана колко е нисък. Аз се удрям, човек. Не, тук не е за хора да влизат. Това е много ниско. Не искам да влизам. Добре, много бързо ми падна батерията. Толкова ли... Сега поне да свърши изцяло и... Само и пал майката. Какво има натам? Светла стая, тъмна стая. Тук не искам да влизам. Тук има матраче. А пица? Не. Тук няма. И от тук мога да излезем, май, Само внимание да няма такова. Ние мога да изгледам, няма къде да ходим от тук, май. Да, не знам къде е тук. 6% още там мога. вече е басейна. Да, ама тази сградата, там където ние отивахме, може би е това. Не, глупост. За кое? Не. Тая, ти казвам, че е ниско. Коя да е? Там? Не мога да е там. Това е назад. Да, назад точно не мога да е под да фона. Странно. И така има опати.